Мале, Галено, тихо ми пази. Че като видях Борис Дали. О, леле. А сега най-новата хит-опанка Борис Дали преслава Галена 3 в 1. Бутилка за най-яките слушатели чатери. Тук е сега по радио Франческа. Дай газ! Чакам вас горещи и поздрави само наричана съм диджей Франи. Пишете ми, лъжа на тебе. Естествено. Хич даже. Видя ли го, как я вкарва усмивката и подкарва. Сега наред всичко женско, дали и мен, дано. Ами сега. Играе, хайде на бутилка, дай и засилка. Яко е. Ще се целува и ще се редува. Кой ще ревнува? Кой ще играе? Хайде на бутилка, дай ми засилка. Как се върти? Ето го и първата поздравча от диджей Ивка. Хайде нека да бъда специално за диджей Барбара и за Франческа. Искам Франческа да си махне чайната протезата и да каже пафличка. Добре, Ивка, пак се възика с мене, ах ти Софиянката. Нека да се оправя точка устно и ти го казвам. Видя ли го, как стои, готов ли е да те нападне, а да знаеш само как държи с ръцете си, ако му паднеш. Нека да звучи специално за диджей Ивка, за диджей Барбара, като искам да ми кажа диджей Франческа Микс, че страшно много ги обичам и им подарим по една силна, голяма вафличка. На бутилка, дай ми засилка. Ще се целува и ще се редува. Хела само за най-яките софиянки. Кой ще играе? Хайде на бутилка, дай ми засилка. Как се въртиме, как ще се делиме, ще изгориме. За Галена, моля натиснете 1. За Преслава, натиснете 2. За Борис Дали, натиснете 3. А за тримата заедно. Колега, само на вас записване, натискай бутона с барабанките, бе! Дай яка, силна мощна, динамична, еротична, екзотична, радио Франческа, газ! Кой ще играе? Хайде на бутилка, дай ми засилка. Ще се целува и ще се редува. Кой ще ревнува?